Това видео ще бъде тежко за мен и за някои хора, но това, което ще кажа в този клип, определено трябва да бъде казано. Първо, в предишния клип, озаглавен човека, който излекува всяка болест, стигнахме до частта от историята на себе, която ви разказах, че той построява лечебното село в Уша и започва да лекува хора от целия свят. Хора от целия свят посещавали Хондурас с цел да дойдат в това село и да се облагодетелстват, да се почувстват по-добре, да се лекуват от болести и така нататък. Но това, което не ви казах, е останалата част от историята и как завършва тя. Искам да наблегна на нея в това видео и за съжаление историята не приключва с щастлив край. Защо? Защото през август 2016 година този човек, Себи или Алфредо Болман, умира. Първо, това, което трябва да разберете е, че преди да умре, той всъщност бива задържан. Той не умира просто е така в дома си или някъде на улицата. Той бива арестуван, което е първи червен флаг. Според доводите, той бива арестуван за притежание на твърде много пари. Бива задържан в затвора в Хондурас, ако не ме лъже паметта, където той всъщност среща смъртта си. Второто нещо, което трябва да разберете е, че този човек в крайна сметка е стигнал до такова ниво на популярност и въздействие върху света, че той има голям ефект върху него. Т.е. той повлиява на света много силно чрез своята дейност, чрез това да лекува хората. Съответно, той действа като тектонична плоча, която размества пластовете на възприятието на света, на неговото поведение, на неговите решения, избори и така нататък, което съответно ще рече, че хора, които дори до този момент са се заклевали и са поемали конвенционалния път по отношение на техния избор в живота, по отношение на здравето, храненето и така нататък, дори те започват да променят възгледите си и да взимат едни други по-различни решения. Решения, които не са в изгода на бизнеса, наречен фармацевтика, на бизнеса, наречен Big Pharma, на бялата мафия. Съответно, когато Себи бива задържан отново в полицейския участък и той там среща смъртта си, никой не знае реално какво точно се е случило, но логичният път ни навежда на мисълта, че това не е нито естествена смърт, нито смърт причинена от болест, а човек с две мозъчни клетки в главата си, когато свърже 2 и 2, очевидно бил заключил, че тук става въпрос за убийство. И третата причина, поради която аз лично смятам и много други хора смятат, че това е случай, е поради всъщност официалната версия за неговата смърт. И тя е такава, че той всъщност е загинал вследствие на пневмония, което е абсолютно абсурдно. В това няма абсолютно никаква логика, защото тук говорим за човека, който буквално и доказано черно на бяло доказва, че излекува всяка една болест с клиничните тестове, с буквално на хартия пише спин позитивен тест, спин отрицателен. Тази болест позитивен открита, тази болест не е открита след лечението, което прилага върху хората, на които е помогнал пациентите му. Тоест,
Тази официална версия е меко казано смешна и просто абсурдна. Всеки интелигентен човек не би повярвал на нея. И тя е една от причините, по която още повече навежда хора като мен и трезво мислещи хора като цяло на мисълта, че тук не говорим за естествена смърт или пък за смърт причинена от болест, очевидно. Тоест, тук става въпрос очевидно за убийство. Защо? Защото просто човек като него е започнал да повлиява твърде позитивно на света, започнал да въздейства твърде развиващо на света. Човек като него е започнал да бъде твърде голяма промяна в добрата посока за света. И между другото това е причината, поради която умират много други холистични доктори и лекари, също като него, които са имали подобни принципи, възгледи. Може да не са били абсолютно идентични, нали, да са следвали тези открития и да са ги поддържали и така нататък, да са използвали електрическите растения непременно, но най-малкото са били хора, които са имали много добро въздействие върху света и по същия начин те мистериозно умират и така нататък. Всичко това показва просто света, в който живеем. И всъщност това е и до някъде главната причина и главният мотив за това видео. Света, в който се намираме. Света не е само цветя и рози, за съжаление, не е само едно прекрасно място и един рай, в който се намираме. Да, има го този аспект, разбира се, но за съжаление той е и едно много черно, едно тъмно място. И ако ти се опиташ да повлияеш на обществото по позитивен начин и твърде много се набиваш на очи, ако твърде голямо въздействие имаш върху света, ако твърде много хора достигаш, ако повлияваш на твърде много хора, в един момент ставаш мишена. Съдебното дело, което себе печели, се е случва през 1987 година. От него момент следователно са минали почти 40 години вече. Ние се намираме в 2025 година и светът все още не е достигнал до осъзнаването, не е достигнал до нивото на разбиране, което всъщност себе ни предоставяш през цялото това време и се опита да предоставя на света, нивото на възприятие, разбиране, осъзнаване на света, нивото на изследване, нивото на изучаване на дълбочина, на фундаментални природни закони, които ние да разбираме. За съжаление, обществото все още не може да влезе в час с тези неща, което е изключително жалко. И всъщност не показва нищо друго, освен още по-масовото и голямо влияние и въздействие на бялата мафия, на Big Pharma и на нейния монопол, на нейното не просто въздействие, просто на нейната хватка, която има върху съзнанието на хората и влиянието върху умовете на масите и на народите, които тя притежава чрез нейната философия и нейната доктрина. Защото да, себе постигна много. Много други хора като него също имат своето влияние, своя принос за света, за разбиранията на света и приноса за осъзнаването на хората. Но за съжаление фактът се остава такъв, че господарите на света продължават да притежават монопола и главното въздействие върху съзнанието на масите. И най-голямо въздействие върху това съзнание, умовете на народите. Това е неприятната истина днес и неприятната реалност, в която пребиваваме, неприятната истина за света, обществото, цивилизацията, в която пребиваваме. Защото в крайна сметка тя си има господари.
И единственият начин ние да живеем в общество, което е здраво и ние самите да сме напълно здрави и да няма начин ние да бъдем разболени, е да направим така, че да нямаме такива господари. Ние трябва да продължим да търсим извън обществото, в което се намираме, в случай, че то не ни предоставя решенията, от които имаме нужда, не ни предоставя резултатите, на които се надяваме, които очакваме и които искаме от себе си. Защото в крайна сметка, както казвам във всяко едно видео, аз имам мисия. Аз искам да ви помогна вие да достигнете пълния си потенциал. Искрено се надявам вие също да имате същата мисия, вие също да искате да достигнете пълния си потенциал. За да се случи това нещо, ние трябва да направим необходимото, ние трябва да извървим съответните стъпки, да извършим съответните определени действия, които са необходими. Ако това означава ние да търсим отговора и да търсим решения, да търсим неща извън това общество, то тогава аз нямам нищо против това. Ако това означава ние да търсим, да намираме и да си помагаме, да си обменяме знание, което се намира извън това общество, то просто това е, което трябва да стане. Ние не трябва да имаме съпротивление срещу това нещо. Ние не трябва задължително да поддържаме убеждението, че всяко едно нещо, от което имаме нужда, се намира непрекосновено до нас, се намира на една крачка от нас. Затова съм въвел това знание за вас на български от място, което се намира много далеч от нас, но искрено не просто вярвам и се надявам, а знам, че то ще ни помогне изключително много и ще обогати населението на България изключително много. Затова съм написал тази книга. Електрическата храна, единствената храна, за да можем да си помогнем взаимно, да бъдем не просто здрави, а да бъдем най-здравата версия на себе си, която някога сме били, да постигнем пълния си потенциал, да постигнем пълното смислово значение в реалния свят на думата здраве. Ако вие търсите това, ще ви чакам от другата страна. До нови срещи!